Секретаря что? А, смотрите. А сам Мария, женская. Русата. Чай малко сега, това къде водиш? Не, това не е на сам. Чай да отворим, чай да отворим субмарин стаята, чакай. На сам виж. Не, тук. И тук си отворил? Всяка е трябва да отворя? Юу, това много лагва. Всяка е трябва да отворя? Къде трябва да отворя? The Rangers meant to sabotage this place. Now I can see why. Къде? Да. Аз съм долу. Чайте малко, чайте да нещо тук. Апдейт ли са тегли, защо ми е толкова скапан интернета, бе?